Самотите си думи, да ме галят твоите коси, да ме гледаш шемите очи, да ме галят твоите коси, да ме гледаш шемите очи, твоите коси. Специално за Марика, моята любов, обичам те, Пиленце, дано да си дойдеш по-скоро време при нас и така да празнуваме и твоя рожден ден. Това си дойдеш. Амин, амин. Acá dictando esta banana. Да. Baño teléfono. Otra, la chiquitola me princesa. Au, au. Ти ги бяха на там по Да. Мелака каравеше. Вашиторта. Катара вергилише, най. Нямаме право на заведение. Гери, да искаме ли малко хляб за тая торта? Бе? Абе, хляб.